Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Стоян Ненков ни връща назад в годините, като пита оправдан ли беше хода на Рон Денис през 2015 година, прекратявайки сътрудничеството с Мерцедес и преминавайки към друг доставчик на двигатели. Резултатите бяха разочароващи. По кой път трябваше да поеме в крайна сметка Макларен, след като Мерцедес купиха екипа в Бракли. Значи, вижте, историята с раздялата на Рон Денис и Мерцедес не е едностранна. Смисъл, това не е акт, който Рон Денис направи, за да прекрати своята връзка с Мерцедес. По-скоро мисля, че истината за тяхната раздяла обратната. Мерцедес се разделиха с Рон Денис и те се разделиха по няколко причини. Едната е скандалите от 2017 година, от 2007 година, простете. А другата причина е онова, което се случи до някъде с отбора на Рос Браун през 2009 година. Тоест, има наслагване на много събития. От една страна, да, Рон Денис. Рон Денис искаше да направи от Макларен един изключителен производител на супер автомобили, който да е все по-малко зависим от Мерцедес. В някаква степен, може би, в далечна перспектива, той наистина мечтаеше за пряка конкуренция с супер автомобилите на Мерцедес, с супер автомобилите на Ферари, Астън Мартин и останалите. Това от една страна. От друга страна, Мерцедес не бяха много щастливи от всичко това, което стана през 2007 година и преди това. Примерно, Мерцедес бяха партньори на Рон Денис, изключителни ресурси влагаха в работата по двигателите, но нямаха контрол върху избора на пилотите, върху управлението на отбора. Целият шпионски скандал, отношенията между Хамилтън и Алонсо бяха под контрола на Рон Денис. Мерцедес, виждайки в същото време онова, което направи Рос Браун с автомобила на Хонда, реално през 2009 година стана шампион Рос Браун с техен двигател, и те видяха как в Бракли първо съществува една отлична инфраструктура, как управлението на отбора може да бъде такова, че с техния двигател те да направят достатъчно добро шаси и да бъдат те тези, които контролират абсолютно всичко, и затова предпочетоха да се разделят с Денис от една страна и от друга страна да инвестират в създаването на собствен отбор, който да бъде точно под тяхното ръководство. Денис в същото време беше изключително амбициран да продължи това хубаво интензивно развитие на автомобилите си за път, доколкото макларените могат да бъдат наречени, нали, стандартни шосейни автомобили, но в същото време реши, че ще направи една своя особено важна стъпка напред изобщо в развитието на компанията, обвързвайки се с Honda. Защото легендарното сътрудничество Макларен-Хонда винаги е дало основание за това, че Honda са такъв производител, че те ще направят това, което трябва, и ще победят и в Формула 1. И виждаме, че Honda наистина достигнаха до едни невероятни висоти в последните година и половина, но затова им беше необходимо адски много време. И Рон Денис реши да поеме този път, да се раздели с Мерцедес. Знаете, те правеха там SLA, примерно автомобили, правеха един куп съвместни проекти с Мерцедес, разделиха се, той тръгна в друга посока. Стана много по-трудно, обаче естествено, в това развитие, но самостоятелно Макларен в света на супер автомобилите зае специфична позиция. И сега вече това, че Honda не направиха добър проект за Формула 1, че имаха толкова много проблеми в началото на работата си с Макларен, всъщност беше пък още един елемент в трудностите, които Рон започна да изпитва в управлението на отбора. Плюс обаче още други фактори, които са, да речем, личностните му отношения с Мансур Оджех, които бяха силно влошени, пак във връзка с някои събития, които вече пък нямат нищо общо с обвързването с Мерцедес, и затова те намериха начин и го отстраниха
по един или по друг път от управлението на Макларен. Тъй, че не беше Рон Денис този, който реши да се раздели с Мерцедес, а по-скоро Мерцедес решиха да се разделят с Рон Денис. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.